Отново сме на чешмата Гойца. С мене Дианката от Преторианската гвардия. Почистваме нещо, което не е чистено с години. Да благодарим на предния кмет на Самоводене, който не си мръдна пръста да направи нещо поне за една чешма. Тъй като не съм кмет, аз ще направя за тази конкретно. Ако има желаящи да помогнат, заповядайте. Желая ви приятен ден!